Здравейте с специалната новинарска емисия, посветена на организацията на обществения транспорт и управлението на трафика в София. Започваме с госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на Столична община. Ще ни разкаже как се справя с предизвикателствата, които стоят пред управлението на един голям град. За да може да се развива добре икономиката, е изключително важно развитието на инфраструктурата и то транспортната инфраструктура. В момента реализираме един от най-значимите проекти. Това е изграждането на метрото, което позволява както облегчаване на трафика на града, така и използването на най-екологичния градски транспорт. От 2007 година България е член на Европейския съюз и се възползва от неговите финансови инструменти. В града пребивава 2 милиона души и над 500 хиляди превозни средства. Транспортната мрежа на града е проектирана за 3 пъти по-малко жители. Това поставя управата на София пред предизвикателството в кратки срокове да адаптира транспортната система. Сега от заместник-кмета по транспорта господин Любомир Христов ще разберем как ще се случи това. Работи се паралелно в няколко направления, освен изграждането на транспортна инфраструктура с собствени средства и с помощта на правителството, какъвто обект, например, околовръстното шосе на София. Паралелно с това общината разработва и реализира свои проекти за развитието на градския транспорт и един такъв проект е проекта за интегрирано развитие на градския транспорт, който ще бъде финансиран от Европейския фонд за регионално развитие на обща стойност малко над 63 милиона евро. Продължаването на метрото и обновяването и разширяването на 2 възлови трамвайни трасета ще облегчи трафика в София. Тук ще минава втория лъч на метрото в София. Той ще свърже северната и южната част на града, международната ЖП гара и автогара на София с центъра и с най-големите жилищни райони в западна и източна посока. В момента имаме 14 действащи метростанции и 18 км трасе. В южната част на града ще бъдат изградени и обновени 2 от възловите трамвайни трасета. Очаква се това да удвои броя на пътниците, ползващи трамвай, вместо личния си автомобил. В пиковите часове в София се движат около 800 коли на градския транспорт. През 2010 година наземният транспорт е превозил близо половин милиард пътници. Общината планира да обнови около 90% от тролейбусния парк. След въвеждането на интелигентна система за управление на трафика, 800 превозни средства ще преминават с предимство през 20 кръстовища. 600 спирки ще бъдат обновени и оборудвани с информационни табла. Част от тях ще бъдат говорещи. Линия 2 – 13 минути. Линия 1 – 5 минути. В крак с новите технологии и в услуга на хората, Столична община въведе електронна система за таксуване чрез безконтактни карти, която ще бъде доизградена до края на 2012 година. Ще се въведе нова организация на паркиране. Тя ще намали притока на автомобили в историческия център с до 25%. Общината насърчава използването на електромобили. Управлението на трафика се извършва от диспечерски пункт на Центъра за градска мобилност. Всички превозни средства от градския транспорт са снабдени с GPS устройства. Това позволява постоянен мониторинг на трафика и дава възможност за бърза реакция при авария или задръстване. Сайтът на Центъра за градска мобилност дава пълна информация за трафика, ремонтите, подробно разписание на градския транспорт, възможност за посочване на маршрути. Там стои информацията за репатрирани автомобили. Има и версия за мобилен телефон, която дава възможност да проверите кога ще дойде автобуса. Столична община получи регионалната награда за Централна и Източна Европа за проекта Интегриран градски транспорт на 59-я световен конгрес на Международната асоциация за градски транспорт, който тази година се проведе в Дубай. Представихме ви проекта за интегриран градски транспорт София. Благодарим ви, че бяхте с нас.